И така, твой ден продължава. Днес, знаете, започва и пленарната седмица за народните представители. Преди да започне заседанието, Бойко Борисов говори пред журналисти на влизане в пленарната зала. В кулоарите на парламента той бе посрещнат с доста въпроси от колегите журналисти. На фона на тази престрелка, война, която наблюдаваме между Румен Радев и Делян Пеевски. Нека да чуем какво каза по темата самия Бойко Борисов. Аз винаги съм ползвал алегории, когато съм говорил за пътя на Копринката. Никой не се разпозна тогава и никоя медия не прояви интерес към тази алегория. И не виждам никакъв смисъл да коментирам войната между лидери на политически партии. Много интересно как са правени служебните правителства. Кой се е срещал, кой е договарял хората. Това са огромни назначения. Но аз на ваше място по-щях да се заинтересувам от изказването на вице-президента госпожа Йотова, която каза, че президента е канен за част от сглобката. Имало ли оферта? Имало ли е такава оферта? Асен Василев каза, че не. За мен лично по-интересно е, тъй като аз не съм отправил такава оферта, да попитате лидерите на другите партии от сглобката, кой е отправил такава оферта. Асен Василев каза, че не знае за такова нещо тогава. Еми, госпожа Йотова, надали си го изсмукала от пръстите. Освен това, мисля, че за тези три години хаос, абсолютна безпътица в България. Лепенето на етикети доведе до тотално смразяване на хората. В момента България просто няма лидер, без да му е залепен дали заслужен или не етикет. И това продължава със страшно усърдие. Какво би било, защото действително винаги е прозирало по време на избори, зад кого стои президента Радев. Когато Кирил и Асен са на един плакат с него, трудно е да се скрие прозирали или не подкрепата им за президента Радев или по-късно подкрепата, когато са били министри в служебното правителство, подкрепата му към тях. Кой е поканил Румен Радев, президентът, в сглобката, която в момента съставлява редовния кабинет у нас? Този въпрос, очевидно, уважаеми зрители, ще отеква през днешния ден и като реакции в изказванията на народните представители в кулоарите на парламента. Очакваме да чуем малко по-късно и останалите представители на парламентарните групи. Малко по-късно пък тук в студиото също ще имаме възможност да обсъждаме всички тези политически сюжетни линии, които се развиват през последните 2-3 дни.